사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너. И така, Саша, в началото на преди обед видяхме твоя плах опит да достигнеш това съвършенство. Аз сега с нетърпение очаквам да видя как ще се развиеш в уроките по танци в стила Gangnam. И за да видиш, че и аз имам отношение към темата, въпреки че аз отказвам да танцувам поради невъзможност да го направя както трябва, ще те запозная с някои подробности, свързани с това парче. Така. В края на септември в книгата на Гинес е вписан изпълнителя му, корейския рапър Сай, защото това е най-харесваното парче в сайта YouTube за всички времена. Има само едно уточнение, над 3 милиона харесвания, което автоматично го прави най-харесваният човек на Земята. Гледано е, както казахме, от над 470 милиона пъти. Манията е толкова голяма, че майки дори успокояват децата си с Gangnam Style. Олимпийският тим по плуване на САЩ се вдъхновява с парчето и дори Бритни Спирс се научи как да го танцува. Да, за да разберем повече за манията по корейския поп, която достигне нашите ширини, сме поканили сега танцора Светослав Джулгеров, прощавайте. Здравейте. Здрасти, Слави, да си говорим на ти, ако искаш. Да, разбира се. Аз само да уточня, аз съм танцор. Аз се занимавам с модерна японска култура и по-малко с корейска и така. Добре. Виждаш какво разминаване стана. Нищо. Gangnam танцуваш ли? Общо всички го правят. Аз лично не го танцувам, аз се занимавам по-скоро с културното разпространение на явлението. Песента всъщност се казва Gangnam Style. Така ли? Да, това е оригиналното корейско име на песента. Което значи? Ами, Gangnam всъщност е такъв в Сеул район, в който има така много богати хора. Като Ориндж Каунти в Калифорния. Нещо като Беверли Хилс, като може би тук Мария Луиза в София и там има много хора в такъв велик стил на изразяване, на ходене с коли, с такива неща и е много, много силно. Добре, като един спец, как си обясняваш масовата популярност на това парче, наистина заляло цял свят? Ами, значи, първото важно нещо, което трябва да се направи като уточнение, е, че популярността на тази песен, на този клип идва предимно от интернет. Сега? Нали? И всъщност корейската вълна е много популярна през последните години и това е един вид апогеят на тази корейска вълна. Клипът е изключително скетчи направен, така че лесно се запомни. Освен това в него има много други корейски знаменитости, като този с жълтия костюм. Ето в момента го дават на пазата. Да, и който така, че, всъщност той е телевизионен вожд в Корея. Нещо като мене, но в Корея. Да, точно така. По-висок рейтинг съм аз, разбира се. Има и една корейска певица, която се казва Хюн А, която също участва в клипа. Тя е също много популярна и тази крос-референция носи много голяма популярност в клипа, но всъщност най-голямата причина, според мен, е липсата на претенции за авторски права от негова страна. Тоест той го оставя свободно да се разпространява от когото и както намери за добре. И именно благодарение на това много хора правят пародии, го разпространяват по собствен начин и този метод на маркетинг всъщност показва, че авторските права всъщност могат да се ползват по свободен начин и той е най-популярният певец в момента за 3 месеца. Преди да продължим нататък, предлагам да видим кои са истинските фенове на това парче у нас в България. 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일. С какво се занимаваш? Аз уча политология в УНСС. Аз съм ученичка в 12 клас в езикова гимназия. Аз съм системен администратор в една адвокатска кантора. Уча, разбира се, инженерен дизайн в Технически университет. А Gangnam Style? Gangnam Style ми е хоби. Танцувам си от време на време. Аз съм голяма фенка на корейски поп и тази песен е толкова забавна, толкова гъдра, няма начин да не се вържа да танцувам такъв танц.
групата моите приятели, с които се събираме, започнахме да танцуваме покрай това колко известна стана песента и много хора ми се радват. Аниме, манга, азиатска култура. Това за мен е живот. И така, разкажи ни малко повече за самия Сай, всъщност как му е името на този герой? Ами, аз не знам как му е истинското име, но всъщност това Сай е съкратено от сайкопат, което е психопат. Но той е, на всички езици, да. Да, той е такъв симпатичен, не е много страшен, нали, и е доста така интересен и общо взето е наистина много популярен и мисля, че от тук нататък корейската култура, благодарение на него, само може да става още по-напред. Големия въпрос е какво ще направи той от тук нататък. Но преди да ни кажеш какво според теб ще направи от тук нататък, кажи ни малко повече за неговия бекграунд. Какъв е този човек, който в един момент стига до този мащабен успех? Ами, той се води корейски рапър, но всъщност не е бил много известен преди това. В кей-поп средите предимно изпълнители и групи, които изглеждат по-приятно. Нещо не ти е симпатичен, така? Не, че не ми е симпатичен, просто той е такъв по-скоро на комедиант прилича. Той е много в страни от стандартните кей-поп звезди и това го прави така. Да, човекът винаги ходи бос с гуменки, мокасини, не, истината за него, 3/4 панталони. прекъсвам, той е актьор, също така участвал там в Корея в много хитов сериал. Да, доста земен човек е всъщност. И от 10 години се занимава с пеене. Аз ще каза Бегнал да го питаш. Има 7 албума. И този човек не е просто от сега. Сега покрай тази песен вече навсякъде, че той си е звезда в Корея. Да. Добре, а случва ли се до сега парче на корейски да има такъв успех? Ами, в тази степен не е толкова бързо време. Със сигурност интересното е, че сега той всъщност подписал договор с продуцента Супер Браун, който е всъщност на Джестин Бибър. Имаме изненада в студиото. Може би, здравей, може би сега вече ще имаш шанса да се научиш да го танцуваш това както трябва. Ти сега като специалист, аз казах, че няма да се опитам, но ти няма ли да се включиш? Или... Ние с теб ще седим и ще гледаме отстрани. По-скоро така е по-добре. Опан Gangnam Style. Ето тези движения, които виждате, всъщност те имитират яздене на кон. В началото на клипа в една конюшна, където тръгва неговото пътешествие в Каннам района, където той обикаля различни забележителности там, обикаля място за практикуване на йога и така нататък. Много интересно. Това е секси лейди стъпката. Секси лейди стъпката, трябва да наблегнеш точно на секси лейди стъпката.